Георги Филипов, сега спортен журналист, за наследството на Борисов 3, а може би и за Борисов 1, 2 и 3 в областта на спорта. По-скоро е общото наследство на това управление, което, доколкото разбираме от министър Кралев, има амбицията да продължи след изборите, тъй като той говори за строителство на голям спортен комплекс в София, недалеч от тук, на Червено знаме. Какъв е скандала там, апропо? Скандал е, че басейна и комплекса Червено знаме, който се руши и разграбва, както се вижда и от телевизионни репортажи, е под управлението на спортното министерство, което твърди, че е добър стопанин. Всъщност, той се руши точно под погледа и управлението на министерството на Кралев, но той твърди, че всичко е наред, че няма никакви проблеми, че има мегапроект за строителството на нов спортен комплекс с няколко зали, басейн, не знам още какво, за 120 милиона евро. 120 милиона евро. Ние имаме вече съществуващо спортно съоръжение, което е безстопанствено оставено да се срине. Това са 240 милиона лева. Четвърт милиард лева, представете си, спортното министерство има планове в следващия мандат на Кралев, ако той се осъществи, да бъдат хвърлени в някакво ново строителство. Както... Ама това всъщност е една линия, защото като започнем от арена армейци, изобщо да, всичките арени спортните... Да, това е линията на поведение на спортния министър, защото всъщност, както и правилно един професор в спортната академия, професор Дашева, беше написала преди няколко дни, в момента все едно няма спортен министър, има строителен министър. Единственото нещо, за което се говори, са ремонти и строителство. Можем да си обясним защо. Самите факти, които и аз съм участвал в изваждането на тези факти, посочват, че това е естествено най-лесният начин за усвояване на средства по страничен начин. Слава Богу, една поръчка, която в момента се върви за оборудването на новата зала в Бургас, която беше започната още по времето на Орешарски, по-скоро бях отпуснати първите пари, която като стойност на бъбна повече от два пъти над 60-70 милиона лева, сега е във вас и може би ще бъде спряна, защото там кражбите са колосални. Давам най-простия пример. Той е най-лесно нагледява това, за което говоря, защото позициите са примерно 1000, но стартов пистолет за лека атлетика, който може да си купите от най-реномираните фирми в света, включително и тези на Международната федерация по лека атлетика за световни първенства, и струва 1600 долара. Те го купуват за 200 000 лева. За това говорим. Единственото нещо, което ги интересува, са ремонти и строежи. И комисионни. Ретрокомисионни, както не мога става да ясно във Франция. Могат зрителите да се досетят, може би. Затова включи другото Стефан нещо, Манов, което да. Се занимава Министерството на Кралев, е да превзема федерации и да ги подчинява. С каква цел? Ами защото... Той... Защото за унищожава тяхната независимост. Нали? Това е... Първото нещо, те все пак са юридически лица с нестопанска цел, но те са зависими от него. И второ, той им дава парите, които пари после как се харчат. Много е важно дали се контролира как се харчат или тези пари пак по някакъв начин потъват някъде в нечи джобове. Остана Българския футболен съюз. Шегувахме се с колеги, че след последното отлагане на конгреса явно са чакали изборите и ето, че ония ден насрочиха нова дата за конгрес, която учудващо съвпада изведнъж с датата насрочена за изборите и възможните комбинации след това забавяне за съставяне на правителство. Няма да се учудя и според мен е много реалистично сегашния министър да намери пристан там, ако случайно нещата не се развият по желания сценарий след изборите. Както каза професор Минанков, почти сигурно. Освен строителството, другия голям проблем, който поне искам да го маркирате, това прехвърляне на горещия картоф на собствеността, финансирането на футболните отбори. Не, че публиката не знаеше, но покрай Бошко всичко това стана ясно. Това е същото инженерство за управление и подчиняване на определени структури. Много пъти сме говорили тук за това какво се случва с футболните клубове, ролята на агитките, страха от агитките, най-вече още от първото падане на правителството на Борисов.
Опитите за всички да има по-малко, да са щастливи. Сега това се случи с пловдивските клубове, което е начин за осигуряване на някаква подкрепа на регионално ниво. Едни милиони се дадоха за иначе частни клубове, които пък трябва да имат стадиони. Общо взето, това е начина за получаване на някаква подкрепа. Дали от спортните среди, които все пак да кажем, че спортните хора малко или много са авторитети в обществото и да, ако са на твоя страна, е може би по-добре. Спомням си времето, когато Цветан Василев, КТБ, беше купил някои от пловдивските футболни отбори. Беше купил Ботев Пловдив, да. но КТБ преди това раздаваше чекове за шампиони от по 10 или 20 хиляди лева. Нещо, което сега прави Кралев, между другото. И на този принцип, на тези, които са по-приятелски спортове, тези, които могат да му осигурят някаква подкрепа, тези, които може би са в някакви схеми и така. На този фон какво става с истинския масовия спорт? И като говорим за пари, а хазартът? Защото Васил Божков точно това освети. И се едно, че нищо. Нали, там имаше една паметна бележка между него хората, и Домощиев. Хората, които следили Кралев, много добре знаят, че той в първите си години не смееше да каже лоша дума срещу Божков. Преди 4 години вече, 2017 година, му връчи венец на победителя. Това е една измислена от него награда, ежегодна за заслужили, да кажем, меценати или хора, които са спонсорирали спорта. И естествено, четейки прес релиза, можем да видим колко хвалебствия получава Васил Божков, но сега играе по друга свирка и сега вече е твърдо убеден за това, че хазартният бизнес на Божков трябва да бъде отнет. Разбира се, защото тотото става монополист, но в тотото, аз и в черната книга, която излезе преди няколко месеца, съм описал случаите на схеми. Черната книга на правителствените разхищения. Точно така, за схеми в тотото. Там, примерно, има един и същи победител от автомобилните компании от едно десетилетие поне насам. Една и съща марка. Винаги тя печели, защото, примерно, колата е с 2 см по-дълга или по-къса и другите всичките отпадат. Колко познато звучи. Да, и както беше написал колегата от Капитал Росен Босев днес под един свой пост, ако Олаф се занимаваше с всички обществени поръчки за автомобили в България, трябваше да работи само това. Но в тотото е емблематично, защото година след година винаги печели една и съща фирма поръчките на тотото и винаги всички останали не отговарят по никакви други критерии. Или ясно, са работа ясно. Колите, или са малко по-ниски, или са по-мощни, или не е толкова мощни. Масовия спорт, защото все пак говорим за спорт, не само за пари. Хубавото е, че масовия спорт не е зависим от държавата. Всъщност масовия спорт се оправя. Професионалният спорт е зависим от държавата. Той успя да удържави абсолютно всичко. Т.е. да ги подкупи по този начин. И какво е неговото състояние, ще разберем тази година, ако въобще има Олимпиада. Но пред Олимпийската 2019 година беше изключително показателна, защото тогава се вижда кой на какво ниво е. И определено нивото на българския спорт не е добро. Миналата година криво-ляво има една европейска шампионка по борба, доколкото може да се нарече европейско първенство. И разбира се, много успешно е на Федерация по джудо, която по случайност започна да се радва на любовта на министъра, точно в момента, в който бившият депутат от ГЕРБ Румен Стоилов стана президент. И това е обобщението за тези години. Изведнъж потекоха реки от финансови средства, всичко се нареди. Така че няма нещо по-различно, което не сме виждали на държавно ниво, но просто тук е малко по-встрани от вниманието. Ще видим сега на партиите, които ще ухажват народа на изборите, какво ще предложат в спортната си програма. Тогава ще ви поканя. Георги Филипов, спортен журналист.